Здравейте, потребители Боксерам, аз съм Експлозив и днеска ще... Опа, голд. Ще съм в мината. И да, нека тук има голд, как не сме го видели. Нека го събрам. Сега ще отида в мината, където намерихме диамантите. Само че къде беше? Аз от много време съм ходил. Нека... изрод! Изрод! Изрод мръся. Чакал. Добре, на тук начин. Тук намерихме голда. На тук. Тук пак чувам някакви изроди. Ето е водата. Може би само долу. Да. Долу е. Ето е, разбира се, намерихме я. И нещо в FPS-то ми вади от тази лава. Чувам слаймове. Ома фъга. Мотиката искам меча. Добре. Сега ще натръгнем тук. Крашнем играта. Представяш ли си? Компютър за 800 лева да ми крашне играта. Ще бай компютъра ти. Мръсен. И PS2 ми лагва. Пътяхме ти, пожалея. Рестон. Ако ме то рестон. Няма нищо. Да го заградя. Пуснете. Изрод! Яба! За малко. Какъв изрод? Трябва да хапна нещо. Дънжън. Яла ми бе, педерас. На майка ти добре. Ако някой има бутни вече, казвам ви, ще си изнервя така. Видях тук голд. Много голд тук има, казвам ви. Сега тук лава. Добре. Пък откъде? Кажете откъде. Само да нема бутни, защото ще поудия. Да ебам тяхната ти кот маничка мръсна. Да сега мислях. Колко рестон? 29. Нека да ги сбият тези шибаняци, защото ме изнервяха. Ето го. Даже и два. Чупим се кликата. Вау. Натукам. Нищо няма на тука.
Само един кол. Ето, може би ще ми потрябва. Нека да съберем доста кост от... Вау, щях да падна. Какво е този звук, бе? Спре го. И не чух, нямаше се посерете от смях. Страх да. Значи, тук съм бил, бе. Пете лева, вау. Знаете си ти е па мамичката ти мръсна. Дали, бе? Аз ще се върна. Защото много изроди тук. Да. Добре. Знаеш ли какво? Ще паузирам клипа докато отида горе, защото е бил си майката, ако... Айде, ще паузирам клипа и... И върнахме се живи здрави. Много изравно атакуваха, ама не снимах. И сега мисля да се оставя нещата. Сега ще се оставя пажината, камъните и рестона, като го викате. New World. What the fuck? Това защо ще ми потрябва? Добре. Нека си берем градинката. Това. И да, след малко приключвам да снимам, няма да е много дълъг клипа, защото почва 2012 Франция и Англия, разбира се. На мен е моят фаворит, който... Напишете под коментарите кой е вашия фаворит за 2012. Трябва да си разреширах градинката, разбира се. Защото много е малка, нямам с шурикените място. И тук трябва с... сега ще си го дълваща набързо. Аз нали знам си предпазни мерки. Ето камъни. Да се оставя житото. Може вече хляб да правя. Опа. Не е за жито. 7. Може да си размножа малко изроди. И тук дано да поставя един торч. И ето тук един торч. И сега да се го кръся с редени камъни. Добре.
Добре, нека тук да... също да го махнем този дъх, защото те прецака. Да, факла. И факла. И да, ще реагирам матча. 7 часа и 5 минути, закъснявам и. Дано да ви харесва епизода и очаквайте следващия и